Така, значи записваме всички приятели, съученици, които учиха тук в 83-84 година, значи сега е точно 30 години по-късно. 2 май 2014, аз съм в Москва и реших да се разходя. Това е института. Така изглежда сега. Прилича, нали? Същия горе-долу. Защото сега има 4 дена отпуска от 1 до 4 май и почти няма никой. Направили са ограда. Ето там, тя се вижда. Ето я. Не знам какво се вижда, но това е. Има ограда с пропуск, но нямаше никой там, тъй че минах спокойно, не трябваше да се моля. Вътре сигурно ще има някаква вахтьорша, която ще ми иска пропуск, тъй че няма да го направя. Млади хора видях, някакви от Азия, от Африка. Костомаров мисля, че отдавна вече не е директор на института, поне от 5-6 години. Той силно е починал, би трябвало, не знам, възрастен е бил. Това е. Ако е носталгично за някой, гледайте какво е. Москва е жестоко променена, просто не може да си я представите. Аз често идвам тук от 2006 година насам, всяка година понякога по 2 пъти. По лични причини, понякога по работа свързано. Абсолютно жестоко е променена, просто е трудно да си я представите. Мисля, че жестоко, като казвам, в... има и хубави неща, но повече в негативен смисъл. Станал е много такъв един жесток град, много е шумен. Както си е бил, но сега мисля повече някой дъбък излезе. Какво беше? Тя черничка. Девойчето учи руски език. Какво да прави момичето? Сигурно от Африка, може и американка да е. И така, много е шумна, много е прашна. Изморява се. Сега не знам, може и да е просто от това, че нали, не съм на 22, съм на 52. Така както и много други. И това да е причината, но има някаква носталгия за мене. Сега стига съм говорил за себе си. Някой може да огледа това видео в последствие, който дори да не ме помни как съм. И така. Това е института, приятели. Гледайте, радвайте се. Ето ме и мене сега. Как изглежда? Да, малко на фона на института. Слънце, хубаво време. Какво друго? Друго, Березки. Така, вижда ли си всичко? Аз не мога да видя, защото гледам в обектива. Виж как светна слънцето. Но е топло. Ходене е яко. Така, стига толкова за мене. Още някакви делочета идват. Говорят някакъв език, не мога да разбера какъв. Но какво да правят? Говорят си момичетата. Учат руски. Hello. Така. Айде, стига, приятели, ще приключвам видеото. Толкова. Повече не ви трябва. Успех на всички. Чао.